странно е. Испания е някъде на колко километра от Сарагоса? На 100 километра от Сарагоса. Земята, както виждате тук, абсолютно не става за нищо жълта. И това е до морето, чак до Валенсия, Аликанте, няма земята е абсолютно неплодородна и не става нищо някъде. Се вижда добре, просто всичко е хръсталаци, голи полета, с които не са плодородни, не стават за нищо. В сравнение с България, това е нещо и самата пръс е жълта с пълна скамане, което не е плодородна. В Европа много голяма част от земята е просто така. Нали? В България трябва да сме горди, че имаме една много добра почва, която примерно мога да гледаме всичко, като имам на предвид, че тези хора искат да не изваждат от кризата нас. Европейците пък те фактически само накрадат и извличат всичко, което имаме и въобще само за това искат да се присъединим към еврото, само още повече да могат да наградат. То се вижда прекрасно. От видеото може да ви направи други видеота, такива. В Испания просто да видите за какво става дума. То не само в Испания, който е пътува Франция, цяла Южна Испания, въобще южната част Италия, всичко е скалисто. Като се има преди, че южните части не стават въобще за отглеждане на никакви плодове зеленчуци. Единственото, което наранхи, портокали, който има по такова, другото е пущинаци и такива работи. Разбира се, в южната част на цяла Европа, северната е студено, както знаем, там нищо не става. Въобще климата в цяла Европа е, разбираш, цяла източна Европа, нали? Украйна беше житницата на цяла Европа, разпаляха войната в Украйна и в момента избиват невинни хора в Донбас и в Луганск. Всичко го знаем. Обаче и в България навлизат големи фирми западни и само крадат и влачат всичко, което могат. По всякакъв начин, с помощта на правителството, което не сме избрали, разбира се, не сме избрали. Но просто всичко се манипулира, фалшифицира се. Цяла Европа се наливат с мусулмани от Африка, от Азия, откъдето може да влизат, да може да се направи местното население, да се изолира от неговите корени и да може да се разпалват етническа омраза между нас и да може да водим войни постоянно, да не управляват по-добре. Както говорим за златния милиард, който искат. Голямото изтребване, което трябва да настъпи с война или с епидемия, с пандемия, както после казвам. Трябва да не стрепат по някакъв начин. Целта е просто на този видео да покажем плодородната земя на Европа, колко е плодородна и какво става и кой храни Европа. Ще ли нахранят нас или не храним тях. Той нагоре им плащаме вноските и после трябва да ги молим да ни дадат кредити. Сеща, с нашите пари трябва да ги молим. Това е за сега. Надявам се пак някое друго видео да ще тръгне.